Ами състезанието за мен беше доста тежко. Мисля, че се видя в издържението ми. Едва го издържах. Не искам да се оправдавам по никакъв начин, но казах го и в интервюта в България. Разболях се няколко дни преди състезанието. Едва го издържах наистина днеска. Не е това, за което съм се подготвил. Подготовката ми тази година беше наистина изключително добра, както и сега за летния сезон. Едва ми издържах 6 опита. Просто явно наистина тази болест този път ме прибори. And what are your plans for the next few weeks? Ами, плановете си ми сега на следващата диамантена лига. Надявам се да се поправя. Имам една седмица, ще потренирам и се надявам там да се представя много по-добре. Както и следващите седмици на другите диамантни лиги, турнири. Надявам се вече от тук нататък да се вкарам във формата, която аз искам, защото това със сигурност е формата ми от преди няколко години и не сегашната. Thank you.